Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро на Адриан Аврамов, психотерапевт и клиничен психолог. С него ще се спрем на една много сериозна тема, а именно привързаността, прилепчивостта при децата, техните липси и на какви причини това се отдава. Добро утро и добре дошли в студиото отново. Нека само да изясним, че при децата също се появяват доста психични състояния, които трябва да бъдат и доста така сериозно внимание у родителите, да се търсят причините на време, за да не се задълбочават. И се спираме тази сутрин в днешното предаване на тези липси, които децата запълват по един или друг начин с едно или друго емоционално състояние, а именно тази привързаност, тази прилепчивост, тези липси в родителското тяло, липсата на внимание и така нататък. Какво може да доведе до такъв тип състояние при едно дете в така ранна възраст? Може би след детската градина, първи, втори клас, защото до детската градина вече долу-горе, нали, детето може да се овладее. Но вече по-нататък, когато става осъзнат индивид, първи, втори и седми и осми и така нагоре класовете. Заповядайте. Какви са причините? Доброто на добре. Вас и на вашите зрители. Самото начало, както вие казахте, да акцентирам върху думата липси. Да. Всъщност тая прилепчивост, както вие казват, и тези липси се причиняват много често така от моята практика, да не кажа почти винаги. Това е както ние сме обсъждали с вас в други наши предания. Това е неглижирането от страна на родителите на децата. Или незадоволяване на нужди и потребности на самите деца. Оттам най-чести проявления в тая прилепчивост, както вие казвате, е най-разпространената в моите кабинети. Това е компулсивното прияждане. Тоест, децата не изпитват реална нужда от глад и от храна, но през това нещо, като прияждат, като се тъпчат така нататък, да, те компенсират и запълват тая липса на родителите или на един от родителите. Да. И натрупва едно много. Тоест, тук може да се стигне и до физическо. Да, и физически вече влияе тази. Соматично проблема, да. Не само емоционално, психичния свят. Оттам тези хранителни разстройства, които сме говорили с вас, се появяват в децата. Говорим за възраст, кажем, от 7 плюс. В какво се основава тази липса на родителско отношение или внимание, или какво? Човекът е много заед, родителите са много заети. Това е най-често оправдание на родителите. Е? Най-често оправдание на родителите. Мога да дам един пример, ще нагледя, да кажем, при мен в кабинета работи с едно дете, което е видимо наднормално. Тогава аз го познавам това дете, тъй като живе в моя квартал, но не го познавах лично до момента, в който ми е потърси родител. Той е с много наднормално, с така видимо наднормално тегло. И е така, компенсират тази липса на... Те са разведени. Компенсира липсата на бащата, което не е постоянно с него. Фотограф, прави на влогове, както се казва в интернет, и занимава се с снимки. Да. До тук, нали, всичко е добре, в норми. При един от случаите, когато бях повикал майката в случая, да я обясня, да я дам обратна връзка, какво се случва, се най-беше, видимо, превъзбуден, за да покаже поредната снимка, която е направила, и да я качи в неговия влог. Да. Майката му каза, не ме занимава, това са пълни глупости, това ме интересува. И ето, виждате ли, това неглижиране. Блъскване, неглижиране, да. Тогава видимо промени своята физиономия и седна в ъгъла на кабинета, това е като наказано. И беше ми ясно какво се случва в само семейство. Майката просто го неглижира и му стопира всякакви желания и така, изявата и ресурса в собствения син. Не мога да повярвам, че едно така просто на вид или пък едно отношение, което не е чак толкова. Сега не мога да ти обърна внимание. Да, може това да доведе в детето такъв. Той е поредица от ситуация. Такова състояние. Той е поредност от ситуации. Да, поредност. Разбирате, тя е много ангажирана, както всички нас, като прожещи се хора. Да. Но това ни пречи да обърнем внимание на... Той искаш просто да ви покаже какво е снимал. Не е карал нещо по-сложно да прави. Хубаво е хората и родителите изобщо да търсят причина наистина и в душевността на децата. Разбира за всички се физически състояния и проблеми, които се случват, тя както е дошла, вижда, че детето напълнява видимо или пък има някакъв проблем с храненето. Именно тя това бе да се търси там. Защото те ги почват по всички лекари там са здрави. Да, над нормално всъщност тегло в случая беше, но да, причината да дадала на нормално тегло, тя не виждаше в себе си. Разбирате, да, тя го обвиняваш не очи постоянно е дял, че постоянно стоял на телефона.
всъщност той компенсираше и бягаше от тази самота, тази липса на... Обратното може ли да се получи да отказва хранене детето? Разбира се. Това също се получава, освен при компулсивното прияждане, така както и останалите хранителни разстройства започват да или да крие храна, или да спира да яде. Това пък се получава в семейства, това пък е другия вид семейства, където постоянно ни кара да се доизяждат всички неща, които сложени в шинията, всяко вид храна или допълнително. Когато има пък натиск. Разбира се, това пък също е модел, който не е адекватен във възпитанието. Друго, което мога да дам за пример е, но недопустима грешка е много голяма част от родителите да компенсират всякакъв успех на своите деца, като им предоставят нещо сладко обикновено за заедение. И то е вид на тези сладки, вредни, така начин храни. Ама чакайте, нали, ме са ме водили на сладкарница, като има завършване на училище на срок, или то е друго. Това не говорим за такива значими събития в живота на децата ни. Да, защото този детето не е значимо, сега нещо се случва, свършва годината. Това е адекватният модел, нали, както казахте вие, в такъв повод, сериозен. Но ежедневно така се поощрява децата през тези чипсови, тези бургери, тези сладки изделия, нали се сещате какво се случва и на психично, и на соматично ниво. Те става превъзбудими. Децата ми, че то всички хора, работещи, станахме така потребители на такива храни, на крак се хапват, то е сериозна тема, нали? Но докато децата могат да бъдат контролирани. Децата поне да се контролират, да. Нали ние сме хората, които трябва да изгледим този модел на здравословния начин на живот, на храни. Какво трябва? Терапията значи може да включва работа и с родителите, и с децата. Това е задължително. Да, задължително. В почти всички случаи, да ни кажа във всички, причината е в някъде в семейната структура. Mm-hmm. Не в самото дете. Нали? Самото дете е видим проблем, ако да говорим с наднормените килограми или с тази зависимост в интернет, както сме говорили. Да. Но причините... Да там също може да бъде бягство, нали? Това си е компенсатор. Въпросът е, че това е следствието, видимото. Ние работим с причините, довели до това следствие. Да, причините. Може ли... Добре да виждал съм и родители разведени, обаче обръщат достатъчно. Не се появяват поне... Видимо няма такива симптоми. Детето расте, развива се, учи се. Да. Създава връзки, така, приятелски отношения. Пък има с двама родители, уж живеят заедно, а там се случва ето нещо. Ето ви каза, уж живеят заедно. Ето ви давахте отговор. Те имитират просто съжителство. Виждам ги, че са заедно всъщност. Те имитират съжителство. Там нещо се случва в семейната структура, явно не функционира адекватно, как сме го обсъждали. Да. И то рефлектира върху детето или децата в случая, кое са едно или повече деца. Може ли такива състояния да се появят, когато има обсебваща майка или баща, съответно, на 100%. Друг на 100%. Такъв модел, нали? Защото ние сме говорили за това. На 100%, ако има такъв контролиращ или задушаващ обект един от родителите към децата, неимоверно повлиява психично и соматично ниво в децата. И както да не го повтаряме на вашите зрители, те приемат този модел и стават същия. Спазват същия модел като този родител, но по-късен там го прехвалят собствените семейства. Да, значи като домино, така и цялото, и следващото поколение, следващото и така нататък. Винаги. Тези модели. Добре ли, трябва да се прекрати това? Някой трябва да работи с тези родители. Това са отговорни хора, родителството не е проста работа. Това е най-сложният процес в нашия живот, да бъдеш родител. Ние сте създаване. Особено днес в този век на изкушения за децата. Големи, нали? Да. То игри и какво ли? Трябва да има превенция още в училищата от колегите по този начин. Аз, например, присъствах в детската градина на моя син. Там колежката психоложка регулярно прави тренинги, им се отвори възможност да бъда на един тренинг, трябва да ви кажа, че се получи много адекватна дискусия, обратна връзка с родителите. И това беше точно за нашите начин на възпитание. Ето това е, имаше да се получиха доста адекватни въпроси от страна родителите. Оказва се, че много от родителите припознаха в себе си и в начин на възпитание някои от моделите, които беше предоставен на този тренинг. Това е абсолютно препоръчително. Всеки месец да се правят подобни тренинги в учрежденията с деца, детската година, говорим, още до училище. Да. Не знам как е било в миналото или поне сещам, но сега има наистина огромна нужда от това някой да говори с децата, да говори с родителите, постоянно да се има е дават липса, да тези съвети. Да, може би и там нещо се къса връзката.
има нужда, има жажда за такъв тип работа в най-ранна детска възраст. Говорим от 3 плюс, да кажем. От кога възраст? От 3-4 плюс. Започва да се формира. А, добре, това вкопчване в предмети, за което говорим, например в детска играчка или пък колелото, да? Искаш да го вземеш навсякъде, те тръгват родителите на почивка, не, без това няма да тръгна. Едно тръжкане почва, едно... Ставал съм свидетел. Може ли да се отнесе към това, за което да, говорим, сходно, като е. Липса? Сходно е то. И то ще пак... знае, че е сигурно, щом колелото е там или играчката. От чувства сигурност, нали, като любима вещ, тъй като не му е предоставен възможност да се развие този ресурс на друга сфера. Да се представите, ако има любим предмет, който е извън габарите. Да, именно. Ходите от точка А до точка Б, шкаф или нещо, бюро. Възможно ли да го носите с вас? Това означава, че вие не сте били на точното място и вие не сте свършили работа като родител. И то неимоверно се фиксира и се вкопчва в определена вещ. Нали, това не означава, че не мога да се... или не е препоръчено да вземат любима играчка. Да, разбира се, всичко. За море тръгвахме с какви ли не... Това е съвсем друго, нали? Да, ясно. Това е съвсем различно. Ама нещо, да, както казвате, извън габаритно голямо, просто създава съвсем неадекватно да, отношение. Могат ли две неща, две психични състояния да бъдат? Хем привързаността, хем хранително... Айде, не говорим разстройство състояние, да, защото състояние, то при децата не чак толкова... Да говорим първо състоянието. Ми, да, не случайно... Имат... Да съвпаднат или да подсказват? Да, да, има едното обикновено е волещо, другото е съобусловеност. На нашия език се казва това коморбидност, наличието на повече от едно психично състояние или разстройство. Да. И неимоверно, ако има тая емоционална лабилност или липса на привързаност, неимоверно там почти винаги се отключва и вид хранително разстройство. Така че наличието на две състояния почти винаги вървят в синхрон, за съжаление. Кога говорим вече за наистина спешна нужда от разговор с вас, специалистите? Ами, може би в самото начало, как сме казали, всеки един проблем, ако се хване, би се овладял по-лесно, по-адекватно и по-успеваемо. Да. Ами, когато родители забележат, примерно, как да крият храна децата, или да, видимо за кратък период от време натрупат излишни извън нормално тегло, или се затворят, или започнат така да се манечават до поляни в някакви диетични режими, да постоянно се интересуват това. Децата? Да, че могат ли? Говорим за деца, да. 7 плюс 8 дни, или тинейджерска възраст. Да се интересуват от диети, които водят до тези анорексични. Точно така, да, анорексични или булимични състояния. Нали, тези взаимосвързани. Да. Всяка една промяна... Сега мислях, че в малко по-зряла възраст е това пред дами, които изживяли някакви стресови ситуации. Ние не сме говорили по тази тема. Може би ще направим такава да, тема. Да, може би. Специално за хранителните разстройства. Но като че ли пада възрастта? Да, наистина, пада. Тинейджърска и като граница по-надолу. Надолу, да. Когато заближат каквито и да били не характерни особености, промени в своите деца, нека да потърсят специализирана помощ. Няма нищо... Нередно това. А добре, детето не може ли често, сега много по-развити са така психически децата и умствено, да седне и то да потърси с родителя разговор? Или какво? А пък то, дай се Боже, тогава да бъде отхвърлено. Децата, ми, то там... То да каже, тате, мамо, ела ти, имам нужда нещо. Много децата, които работим с тях, точно... Или те търсят, но не получават. На всяка вид, но не го получават. Или няма на кого да се обадят. В случай, в който имат нужда от помощ. След това, нали, да кажем, един от родителите се е повил, но детето вече няма нужда от тази помощ. И ето, търси на друго място, както сме говорили, през виртуалното, да кажем. През виртуално, при приятели, да, при съвсем странични хора от семейната структура. Или пък в опасни игри, когато нямаше интернет, когато бяхме пък ние деца, някои пиромани и нещо. Има да, така, спомени имам, така че... Да, особено на момче се разведоха родители, то така обичаше да се... Имало, опасност, имало да, и нещо, в това семейство най-вероятно, да, тия рискови. То е начин и обяд на тема тази, но да, много дълга тема, може... но всеки този момент забелязан, трябва на време, стига родителя наистина от работа да спре малко и да обърне внимание. И стига родителя да забелязва детето си. Да го забелязва. Да види индикациите, които му дава детето. Мъчета може да каза, ой, да ми е зиво и здраво баба, нали, как го е нахранила, да, бабата, как му е дала всичко. То си хапва детето, хапва, напълнява, да, стига до физически. После какво се случва?
на физическа основа, физическа, да отива в училище. Да си здрав, започва баба, да хапваш. Започват подигравките, започват тия травми, затваря, започва да компенсира пък през по-сериозни, кажем, през марихуани, през алкохол. Mm-hmm. Затваря си, да става едно неадекватно, асоциално. Вие обаче отваряте много сериозна скоба подигравките в училище, които наистина остават голяма травма в целия живот на човек. Така мисля аз. Ако са по-лабилна психично. Като знам ние как сме се подигравали, което е много лошо на деца, които пълни или пък слаби. Какво ли не викахме, че родствено и дебел. Да, да. Ужасно. Но сега ако се върна назад, как сме ги изричали децата, много са гадни, нали? И затова... Значи трябва всичко да е контролирано от родителите. В норми, разбира се. Не, т.е. свръхконтрол. Да. Не този, който говорим обсебващия. Не е обсебващото, което е в граници в норми. И важното е родителите да приемат и думите и посланията на децата, както винаги говорим с това. Ако му е сладко на едно дете, как да му обясним сега? Ти ако го лишиш от храна, то ще каже, ти не ми даваш. Ти, това не говорим за лишаване, нали? Така кардинални решения. Но не може да му предоставите, да кажем, една торта цяла, нали да изде. Не може да изде на цяла торта. Да. Дали не е някак си адекватен? Не е адекватно. Ами ние, тя просто си казва, това е като интернет, както дават на децата, нали, пускам му YouTube, то се стои там с часове и аз съм спокойна, че то слуша. Ама какво се случва в неговата психика? Не се знае, родители, но след това се носят последствията. А всичко, което е извън норми, как сме казвали с вас, сме говорили, да. И не само с вас, води до невероятно сътресение. Може ли да се стигне до медикаментозно лечение? Има ли по-сериозни случаи в тази тема? Прехранителните разстройства, да. Прехранителните разстройства много често детските психиатър, който работи с мен, се налага медикаментна терапия в началото. Тя е доста прогресирала и така се има вероятност да се отключи в по-сериозно психиатрично разстройство. Дори психиатрично, не само състояние и така. Това е съвета, значи. Наблюдавайте, уважаеми родители, децата. Да, ако има такива, разговаряйте. За каквато и да била тема, да не се притесняват с децата, да питат децата, да им чуват отговорите и посланията. Винаги там имат, децата индикират по своя си начин за проблем в своя собствен свят. Въпросът е да имат очи и уши да го чуят и да го видят родителите. И да имат дори присъствие. Когато не говори едно дете, пак е сигнал. Разбира се, че има индикации в жестове, в движение. Всичко това може да се наблюдава. Въпросът е родител колко осъзнат да го види, това иска да го чуе. Ама и родителите да търсят съвети и да четат, да се съветват с вас, разбира се, не, за да проследяват децата. Но трябва да участва в такива... В Америка не всяко дете, всеки родител, цялото семейство има отделен психолог, който ходи, посещава регулярно. Както колегите в детската градина са, нали, както казах, правят регулярно, препоръчително поне тази крачка направят да присъстват на тези тренинги. Има какво да научат. Има какво. Добре, пожелавам ви успешен ден, благодаря за този разговор и да колкото се може на повече родители, семейства и деца да помогнете бързо да се измъкнат от тези състояния и да живеят нормално. Благодаря. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.